Добър ден! Добър ден! Как си? Добре, днеска много работа има да се върши, трябва да ходя до университета, да плащам семестрална такса, първо ще се взема един дюнер, вегетариански, че много огладях и така. Автобуса как беше возенето? Автобуса май нов шофьор сложили на 31, не знае маршрута, но ще го научи. Лека ще го научи. Ако трябва, аз ще го науча. В Синдел ходи ли ти се? Ходиме се, но то имаше един Виктор. Той само в АБВ чата е сник Виктор, иначе истинското му име Кънчо, че искаше да му купувам един лаптоп. Само да се подпиша, той щял да си го изплаща. Но аз не му се хванах, не се подписах и... пак той бил от Синдел, обаче лъжа, че от Варна. Случва се да лъжат понякога. Взима ли дюнера, бе? Трябва да кажа, че тук на гарата са най-вкусните дюнери. Въпреки че на центъра дават чай, тук са по-вкусни. Направо да си оближаш пръстите. Хем вегетариански, хем вкусен. Защо са по-вкусни? На мен са ми по-вкусни. Има повече зеленчуци, повече сосове. То, гледай сега, зелен, краставици, домати, лук, пържени картофки. От всичко има по-малко. От всичко по-малко. И направо да си оближаш пръстите, аз как съм гладен. Защо огладняваш толкова много? По-обед е нормално човек да огладне. Дюнера, любимото ми ястие. Бургери да правя по-нагоре до училището, до хуманитарната, ама като Макдоналд 7 минути, ама те по-скъпи, пък аз пестя, като ми свърши сесията, да ходя до Бургас и Кюстендил на 22-23 юни. Сега отиваме на момичета, на проститутки. И кой е, бе? Пари, много пари, бе. За какво са те с пари? За момичета. Сега ще ми ги вземат служебно. За лакове, за момичета. На мен колко ще дадеш, дето да снимам? Какво ще остане за тях? Нещо няма. Ако стотинки, ако станат, те няма. Какви стотинки, бе? Ще убия, бе. Тук са 250, 200 и 300 лея са тук. Браво. Една бележка ще остане. На къде отиваме сега? Сега отиваме до университета. Има работа да се върши там. Ще търсим някоя студентка ли? Може и да потърся. Коя ти е най-любимата студентка? О, тя са много. То много момичета има, бе. Пари искат ли? Някои искат, някои може и да ги оговориш за по-евтино. Ама всички викаш за пари правят. Почти всички. На теб ако ти предложат много пари да си сексуален роб на някой, ще приемеш ли? Само ако е жена. Само ако е жена. Кой ще прави? С токчета ще мачка ли? Ако те би с камшик, ще издържиш ли? Зависи какъв е камшик. Дали си от камшика? С желязен кол, ако те би. Чудеше да е железен кол. Я да видим тъс кое. Тъс познаеш ли? Тъс не е познавала. Да ме запознаем, изкарай пачката с парите, ще ме запознаем. То доста
Момичета ще има нататък. Ще има ли? Тук ремонт ли ще правят? Нещо правят. Косят трева. Значи ти на този ЖП прелез гледаш влакове. Да, като съм на лекции, като съм на изпити. Фразеологически изпита. Като 3 от тях трябва да ги положат до края на месец юли. И сега ще ходя, дадоха ми на едната имейл. Там да съм ми писал, да се оговорим с нея. Другия ще го търся във втори корпус, защото той е психология, там било катедрата. А пък Ангелова в събота имам изпит при нея и ще я питам. Така, значи 3 изпита по 60 лева са 180 лева. Трябва да ги... Да. Освен това, така, другите 4 изпита трябва да положа през февруари. И 3 изпита трябва да положа през април 2013. Какво чакаме сега? Сега чакаме бърз влак 2614 от Варна за София. Влака възбужда ли те? Да не е жена. Абе не е жена, ама става викаш. Всъщност, да пътува с влак се изпитва същото удоволствие, каквото при секс. Тъй ли? Оргазъм има ли? Туалетната на влака, като влезеш, какво става? Туалетната... Работиш ли? По-малко. По-малко? Закъсня този влак. Трябваше да мине. Отиди да го посрещнеш, да дойде по-бързо.